Предаването се излъчва със съдействието на Shell България. WinBet – официален спонсор на Българската федерация по мотоциклетизъм. Здравейте, приятели на мотоциклетните спортове, предаването е Мотоспорт Екстра. Това е първият кръг от републиканския ни шампионат Гран При Кипен 2022 година. Републиканския шампионат по мотокрос. Аз съм Светослав Котов, заедно с Иво Цветанов ще коментираме този първи кръг, чакан от мнозина няколко месеца. С идеята да бъдат много по-подготвени за 2022. Здравейте. Да, сезона започна в Кортен на пистата Докшабаир, където нашите домакини от Кипен MX Racing Team направиха всичко възможно след промените в календара да дадат старта на шампионата на очакваната дата от всички. Все пак, следва да не забравяме, че това е един нов сезон на нашето предаване. Предаването, което е за всички фенове на мотоциклетните спортове. Като тази година ние ще се постараем да бъдем малко по-динамични, с много гости, но за всяко едно нещо по реда си. Забелязваме кадрите, с които как се подготвят за стартовете, които предстоят на с какви амбиции тръгват състезателите според теб? Ами тук имахме 117 пилота от 31 спортни клуба. Наверно наистина доста добре е подготвено трасе, което по мое мнение беше добре оросено от дъждовете преди самото състезание, което така предизвика негодование в някой от пилотите или може би техните родители, но в крайна сметка мотокрос е, както се казва, outdoors спорт, т.е. провежда се навънка, ние сме изцяло зависими. Тук виждате едно от новите попълнения в операторския арсенал на компанията, която заснема състезанията, а именно този VR дрон, с който можете да видите и как всъщност изглеждаше трасето. Предполагам, деня е неделя сутринта, защото вече така се пообразували някои от коловозите по трасето. Линиите бяха начертани от състезателите. Доста хора, виждате, в тази ранна тренировка са така леко аварирали отстрани по трасето, но в крайна сметка състезателите в републиканския шампионат изработват по време на свободните тренировки квалификациите максимум 3-4 пътеки, най-бързи линии биха ги нарекли в някои други дисциплини, в които те се движат. Мотополигон на Докшабаир със сигурност дава огромна възможност на всички пилоти да опитат интересни тръпци и елементи дълги прави. Откриването на сезона, на първия кръг, областния управител на област Сливен, господин Веселин Вълчев, президента на Българската федерация по мотоциклетизъм господин Гил Траков. По традиция шампионите от 2021 година издигат и националния флаг на Република България в началото на сезона, за да поставят наистина едно добро начало, безаварийно. Един сезон изпълнен с много емоции. Венци Тошев, Кадир Масар, Майкъл Иванов, Дани Цанков, някой от тях в гръб. Всичко това в предаването Мотоспорт Екстра, една продукция на Българска федерация по мотоциклетизъм. Започваме с най-малките MX 50. Тук аз от миналата година ще ти призная, следя ето този състезател най-близо на камерите. Именно Георгия Брендов, който миналата година беше, ще използвам разговорния израз, фенера на този клас. Сега обаче показа, че е израснал доста. Ами да, при малките един месец тренировки или един месец на детска градина има огромно значение, но да, наистина бих казал слабо начало на клас 50 кубика. Немалко от състезателите от сезон 2021 вече заминаха в горния клас 65 кубически сантиметра. На този първи старт за сезона само
трима пилота, четирима се заявиха, трима излязоха в, на трасето. Тук Максимилиан Филатов, Георги Вендов направиха едно така добро, прилично начало. Очаквам към юни месец следващата група да се появят на хоризонта. Това е награждаването в NX50. Ето го и победителя в първия кръг, Георги Вендов от Night Racing Team. Те получават своите купи без шампанско, защото също са много малки, трябва да уточним. Това е тройката, Максимилиан Филатов, Пламен Иванов и Георги Вендов, точките от първи кръг, които спечелиха в Гран При Кипен 2022. Преминаваме към следващия клас MX65, който се очертава да бъде много запълнен. Ти спомена преди малко, голяма част от тези, които миналата година караха при 50-ките, сега минаха в по-горния клас. 25-26 състезатели в този първи кръг. Да, изключително интересен клас се очертава, клас 65 кубически сантиметра. Знаете, 50 кубика е подготвителен клас, клас в който състезателите те първа свикват с цялостната структура на едно състезание по мотокрос. Тук в началото на сезон 2022 наистина имахме доста добро участие от страна на състезателите в клас 65 кубически сантиметри, защото след като така Дани Цанков премина в клас 75 кубика вече официално, поради навършване на години и така нататък, се освобождава едно така заемано постоянно първо място в клас 65. Интересно състезание, трудно беше за някои от пилотите 65 кубически сантиметра, особено за тези, които не си така бяха направили правилната подготовка за условията на мотополигона, които за 65 бяха доста трудни на някои елементи от пистата, но в крайна сметка при едно трасе, което е широко 8 метра, не трябва да губим надежда в малките пилоти от клас 65, защото те първа свикват и се научават да търсят. Ето виждате и подиума в клас 65 кубически сантиметра, Теодор Юрданов, следван от Александър Тасев на втората позиция. Победител и в двата манша в клас 65, Георги Гинов от Мотоспорт Варна. Аз съм Георги Гинов. Днеска съм много доволен от моето представяне. Трасето беше много добро. Аз съм много доволен от първия кръг на корта на републиканския шампионат. Това е и класирането. Ето ги първите 10. На първи седем места обаче Теодор Юрданов, Александър Тасев и Георги Гинов. Сега към още по-големите MX85 и ето го с 96-ти номер Дани Цанков, за него ти говори преди малко. В този клас за първа година, въпреки че трябва да отбележим, че миналата година в някой старта караше и в 65 и в 85. Тук ще има сериозна битка между него, Венцислав Тошев, ето го с номер 8. Може би, надявам се и други състезатели. Да, предполагам и Мартин Лалев ще се включи особено в тази битка, но някаква повторяемост има в дисциплината мотокрос. Така средно 5-6 години преминават и на хоризонта се появява ново единоборство, което започва от най-малките класове 65-75 и след това се превръща в един така култов момент от мотокрос историята. В момента Дани Цанков и Венцислав Тошев, пилотът от М6 с Ямаха Цанков, Венцислав Тошев от Мотоспорт Варна с машина Хуск Варна, са новата двойка по същия начин, както преди години бяха Майкъл Иванов и Иван Петров, все пак оставили ярка следа. Тук кадрите, които виждате за клас 85 кубически сантиметра, са от съботния ден, защото и тази година състезателите карат в два различни състезателни дни, или поне така ще бъде на някой от кръговете. Виждате и момента, в който
ще се качат състезателите на подиума. Ето го и Мартин Лалев от KPNM Hicks Racing Team, Венцислав Тошев не се появи на подиума, Дани Цънков като победител от Гранд При Кипен 2022. Класирането Дани Цънков, Венцислав Тошев с равен брой точки 47, Мартин Лалев на третата позиция, Александър Красев, Калин Иванов, Стефан Димитров, Краси Цветков, Калин Романов и Петя Гранчарова. Взеха още точки в този кръг. МХХ 1 и МХХ 2, класът, който предстои да коментираме, казвам МХХ 1 и МХХ 2, защото тези състезатели карат заедно, имат различни класирания, затова може би ще стане дума сега в разговор, който ще проведем с теб, да го обясниш и по-подробно. И Майкъл Иванов. Да, разбира се, Майкъл Иванов, който вече с подиумна позиция в европейския шампионат в клас Open. Разбира се, е човек, който диктува темпото в сборната група МХХ 1 и МХХ 2. Това е така, защото знаете, много хора предпочитат да не участват в клас МХХ 1 и той в последните години така е доста уредял. Но напълно ги разбирам, доста от пилотите предпочитат да изчакат 2-3 години и да отидат в категорията МХХ, като пропуснат изцяло клас МХХ 1, който някои хора определят като най-трудния, най-кралския и може би най-интересният клас в някои други шампионати. Все пак да не забравяме МХХ GP 450, световният шампионат. Но връщаме се при нашите пилоти. Да, както ти каза, опитахме се да направим възможно най-сложния начин за разделение на състезателите от класовете МХХ 1 и МХХ 2. Разбира се, това в кръга на шегата. Още миналата година на състезанието, което се проведе на мотополигон Зелен Дол в община Благоевград, тогава бе взето едно решение, което сега вече беше облечено в правила, а именно разделение на състезателите от класовете МХХ 1 и МХХ 2 на условно група А и група Б, базирано от времената, които те са дали по време на тяхната квалификация. Така средно от около 30-32 участника се разделят пилотите на две групи, защото, например, пилота с номер 97, вижда в момента Майкъл Иванов, средно той успява да направи аванс от 2 до 4 секунди от втория в групата, а от 25-я този аванс вече става над 20 секунди, което във времетрането на манша 25 минути плюс 2 обиколки означава, че някои хора биват затварени 2-3-4 пъти. Има пилоти, които не скачат всички елементи, има пилоти, които все още прохождат. Затова това разделение, базирано на времената, на този етап е добре, върши работа. Имаме два много интересни манша. Разбира се, всички получават точки в общото класиране за МХХ 1 и МХХ 2. И не на последно място, това е стимул за тези, които не могат да покрият времената, да кажем, в Кортен, след това в Себлиево или на друг мотополигон, да се опитат да са по-добри. Да, за всяко състезание тези 115% от времето на първия се различават. Няма твърдо фиксирана група А или твърдо фиксирана група Б. Тук ни предстои да видим един от подиумите за първа година в клас МХХ 2 Junior, вече само 125 кубикови машини. Виждаме Павел Донашки от Троян Мотор Спорт 01, следван от Мариус Канакис на втората позиция и Християн Георгиев от Мотоспорт Варна и тримата на възраст под 18 години с 125 двутактови машини. Аз съм Християн Георгиев. В днешното състезание се представях доста добре, взех първо място. Харесвам и трасето, харесвам на коя позиция съм. Всичко е перфектно, страхотен беше деня, всичко беше страхотно. Класирането, две победи в двата манша за Християн Георгиев, 50 точки, Мариус Канакис, от Айта Рейсинг Тим 44, Павел Донски, Троян Мотор Спорт с 40, така караха тримата събота и неделя. Още едно награждаване, след като вече видяхме МХХ 2 Junior, сега преминаваме към МХХ 2. В клас МХХ 2 виждате, Християн получи своето подобаващо класиране.
На третото място Виктор Нечев от Air Max Racing Team, на второто място първи подиум за годината, а победител и в двата манша Хакан Халми от НСА Моторспорт. Ето ги точките на първите трима в класирането, както и на останалите от четвърто до десето място. И още едно награждане в този клас, това вече е голямото награждане, МХИКС 1, Георги Георгиев, Жулиан Георгиев и Майкъл Иванов. Да, разбира се, за Майкъл всеки един старт от националния шампионат е радост за неговите фенове и една добра подготовка за фокуса му тази година, която е европейския шампионат в класа Open. Доволен съм от представянето ми в първия кръг на републиканския шампионат по мотокрос и се надявам следващата седмица в Италия за втория кръг от европейското да се представя пак добре. Едва ли се очудим някого, ако сега като видим пасирането, 50-те точки за Майкъл Иванов, победа в двата манша. Към един от най-масовите класове, там където състезателите участват с най-голямо желание, с различни мотори, между другото, също трябва да отбележим, че тази година и тук ще има разлика в класирането. Да, за Светлио не бих казал, че всички участват с много голямо желание. Има някои хора, които участват в този клас по навик, въпреки че имат даденостите да се завърнат в други класове, като MX1, MX2, но тук са си свикнали, тук си знаят пътеката, тук си знаят конкуренцията и тук се забавляват, защото в крайна сметка от класа MX не търсиме, както се казва, високи спортни постижения. Очакваме просто те да дават пример, да се забавляват и, разбира се, да вземат една доста важна част от програмата на републиканския шампионат. Най-пълния клас тук в Кортен, 36 състезателя стартираха в двата манша, които бяха разпределени в двата състезателни дни. Благодарение на тази иновативна машинка имаме възможност да наблюдаваме първата обиколка, така да се каже, от птичи поглед, и това всъщност е битката, която видяхме и в двата състезателни манша. Григор Царев с номер 87 от GRC Motorsport, Николай Колев с Кавазаки от Кипен MX Racing Team и Юлиан Райчев с жълтият екип. Всеки момент ще влезе в кадъра Юлиан от Панчо Racing Team и той с Кавазаки. Това бяха състезателите, които направиха едно наистина вълнуващо преживяване клас MX. Има, разбира се, какво да се желая от останалите състезатели, ако искат да атакуват челната тройка, която вече се формира в шампионата. Видяхме някои нови лица. Които... Нови мотори. Нови лица, нови мотори, разбира се, нормално в началото на новият сезон. Един от най-големите проблеми през тази година, който се очертава наистина пред всички състезатели във всички дисциплини, е липсата на материална част, забавеност на доставките и, разбира се, увеличението на цените, които заради ситуацията в момента в света наистина са една така голяма спирачка за развитието на спорта. Може да се радваме от интереса към клас MX и именно поради тази причина, тъй като масово машините, които виждаме в него са 450 кубика, решихме да разведрим малко обстановката с вкарването на новото класиране. Класирането за 250 кубиковите машини или машините от категория MX 2. Видяхме, че през сезон 2021 в много от състезанията, които не са включени в шампионата, има такава категория, тя си има своите фенове и участници. Решихме, защо пък да не го направим и в класирането за клас MX. Ето това е награждаването на MX2, 250 кубически сантиметра. Тук имаме трети, втори, първия изчезна, дойде за награждаването, закъсня, така ли, че после пак се качи на подиума. Но това беше и първото награждаване за този сезон в този нов клас.
Георги Иванов е победителя от Въжаров Racing Team с 50 точки. Джон Марко Сантучи от Айта Racing Team 42 и Свилин Иванов от МСК Сергиево с 40 точки. Том Човеков, Павел Ранчев и Явор Бошиков отново шестимата, които карат такива мотори. Това пък е награждаването вече при МХИ 450, които машини, Илья Райчев, Николай Колев и Царев изчезна някъде. Все пак представител на неговия клуб се качи на подиума, за да получи купата и шампанското за победителите. Наградите, интересното е, че им връчи Джан Марко Сантучи, който път преди малко беше награден. Класирането Григор Царев 50 точки, Николай Колев 44 и Юлиан Райчев 40 на първите три места в Гран При Кипен. МХИК Сеньор е следващия клас и тук също много участници, тук също аз видях лично, както казах ти в началото на сезона, много нови мотори, много нови амбиции. Да, и остарели хора с една година, но по никакъв начин потиснали своето желание за мотокрос. Клас МХИК Сеньор и той с две подгрупи. МХИК Сеньор, всички пилоти на възраст над 45 години и клас MHX Senior 55, вече за тежката артилерия на всички над 55 години. Интересно да отбележим, че на този първи кръг в шампионата най-младият пилот беше на 5 години, а най-възрастният беше на 62, така че виждате общо взето възрастовата група, която покрива този наистина силен мъжки истински спорт мотокроса. Тук Кадир Масар с номер 10, който миналата година малко по-късно влезе в шампионата, сезон 2021, но не слезе от първата позиция в всичките 8 старта, които направи той за сезона. И тук в Кортен пилот на Айта Рейсинг Тим бе малко или много безапелационен. Виждате, знае Кадир много добре и много точно как да намира линията на всяко едно трасе. Все пак има вече и една нова история около него. Това е, че неговият син Телман Масар пък участва в клас 65 кубически сантиметра. Така че Кадир е малко ли много разпилян по трасето в неговия клас, в неговата конкуренция. Също така трябва да следи и своите конкуренти, конкурентите на неговия син в клас 65, да му помага. Така че едно наистина добро състезание направиха сеньорите в Кортен на мотополигон Дуксавайр. За тях очаквам един хубав сезон с много конкуренция, защото например Атанас Петров, Янко Зоков, Димитър Аргиров, Станко Боянов, със все имена, които искат да детронират Кадир Масар. С това няма абсолютно нищо лошо. Ето това е награждаването и Емил Балджийски от Дизел Юнак на трета позиция. Второто място е за Димитър Аргиров и победителя Кадир Масар. Да стават на почетната стълбичка. Една много сериозна битка ще има тази година между два отбора в този клас. Дизел Юнак и Айта Рейсинг Тим събрали са доста имена, доста опит. Кадир Масар с 50 точки, Димитър Аргиров 40, Емил Балджийски, Атанас Петров с по 38. Това пък е последното награждаване. Мисля, че е именно негови диращи, като каза, 62 години Живко Бонев. Ами да, мисля, че има и още и негов колега. Но Живко Бонев, Емил Балджийски и Димитър Аргиров формираха MHX Senior 55 тук в Гран При Кипен. Мирослав Христов, Чиприан Попеско, Стойко Стойков и Пенчо Калуянов допълниха тази седмица, която виждате, на пилотите с бяла коса. Поздравяваме ви с успешното завършване на първия кръг от републиканския шампионат по мотоциклетизъм. Моите впечатления са невероятни. Искам да ви кажа, че това е една невероятна писта. Гордеем се, че
Тя се намира на територията на област Сливен. Състезанието протече изключително коректно. Състезателите успяха да покажат това, което са тренирали дълго време. Машините бяха добре подготвени, организацията беше перфектна. Пожелавам на всички състезатели, на всички организатори успехи през тази календарна година. Пожелавам им успех, здрави машини, високи успехи и класиране и в европейските финали.